Здравейте, приятелчета! В днешният епизод ще ви запознаем с работата ни по този автомобил Mercedes GLE 166 Coupe. Стандартен сив гланцов цвят. Естествено, основното, което ще правим е да му сменим цвета, но освен това ще има много подобрения, като добавки, които ще сложим по автомобила, лип спойлери, общо взето смяна на целия пакет. Ще монтираме фолия, ще премахваме хром, нови джанти, нови степенки, много неща, които ще направим по автомобилът. Така че на който му е интересно, може да остане до края на видеото и да погледне какво ще се случи. Първото нещо, с което ще започнем, е да свалим предната броня, понеже на по-новите мерцедеси вече не е като преди решетката да се сваля отвън. Налага се да се демонтира цялата броня, защото механизмите са наобратно и решетката излиза назад. Подменяме решетката, правиме хрома отдолу, черен гланц и монтираме лип спойлера. След това вече ще ви покажем и цялата процедура по смяната на цвета на автомобила. Като последователност, нещото, което следва, е да демонтираме този дифузор, който си е оригинален за модела, като има добавени някакви метални работи, които го правят да изглежда с двойни накрайници, но няма нищо общо с това, което ще монтираме. Сваляме старият дифузор, премахваме тиглича, за да не пречи за новият AMG дифузор и го монтираме, като ще видите крайния резултат на автомобила. Всички хромирани елементи по автомобила, включая дръжките, рейлингите, ще бъдат направени с черен гланц фолио за по-добра визия, а и за да прикрие вече изгорелите от автомивките безконтактни препарати лайсни. Клиента пожела степенките му също да бъдат направени в черен мат, но за целта ние разглобяваме всичко, както виждате, плюс тази хромирана част от самата степенка, за да може всичко да стане професионално и да се изреже по абсолютно перфектен начин покрай тези кръгове, които има по самата степенка. Така са работи верници, работници. Той един, не, той вече е бизнесмен. Да. Двама човека, общо взето, докато свалят бронята, той ще мине модела на колата. Това е превъртаното повече. Ето, почнаха да се превъртат вълчетата. Как да стане после? Дай на него, сега той ще превърти другото. Батмире? Да. 2 часа и половина? Добре. 4 ли са? 4. Андрей каза 4. За 4 часа успя да го свалиш. Сега буксата го свалиш за половин час, брат. Ще се постарая. Ще се постарая. Добре, бързо става. То е било, сваляш стария, слагаш новия. Нищо работа. Тъй като ме снимаш, аз се да притеснявам. Половин час. Аз не снимам тебе, брат. Снимам това дърво, ама то ценно снимам тебе също. Вие сте еднакво полезни и двете неща. Мина 1 час. Но откакто дошъл на работа, брат. Няма каме на хората, че преди 2 дена почна да правиш дифузора. Просто ще го качим като клип, си го направил супер бързо, брат, за 20 минути. Няма да им казвам, че 2 дена. Да не си помисли, че съм такъв гадняр. Капачката остана, нали? Не се притеснявам, брат. 40-50 минути е готова. Те са от по-сложни, да. От по-сложните са тия, брат, ама бързо става.
начукано. Ето, че автомобилът вече е напълно завършен. Както по-рано ви казах, правихме доста неща по него. Сменихме цветът му в цвят гънметал, добавихме GT решетка, добавихме лип спойлер на предната броня, фаровете защитихме с леко тъмен PPF, затъмнихме прозорците с най-светлото фолио, демонтирахме степенките, фолирахме ги в черен сатен и ги монтирахме отново. Релингите на тавана също направихме в черен гланц. И отзад, може би на мен, където най-много ми харесва, демонтирахме оригиналния скучен дифузор и добавихме такъв, само че на AMG. Резултатът поне на мен ми допада и ми харесва много, но ще оставя на вас. Кажете, харесва ли ви крайния резултат.